Евроком представя колумбийския сериен филм «Привилегирования клас». С участието на Сусана Торес, Мартин Вехерано, Сандра Риес, Дани Рубледо, Джон Марио Ривера, Алехандро Буенавентура, Хуан Ангел, Маргалида Кастро, Луис Алберто Гарсия, Марта Лилиана Руис, Герардо Калеро, Ана Мария Мартин. Сценарист Серхио Талора Монтенего. Режисьор Родриго Триана. 36-ти епизод. Te ha dicho un día lo comprenderás quizás si tú piensas en mí con los amigos de veras tratando solo de olvidar no es nada fácil. ¿Aló? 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 Andrés. Andrés. ¿Cómo estás? Как си? ¿Cómo así? Как така? За две седмици. Но, какво има? Нещо става с тебе. Кому? Какво? Момент, добре. Но тогава защо ме излага? Да, ти ми каза, че ще се върнеш. Че ще останеш 6 месеца, една година, не повече. Не, Андрес, моля ти се. Аз те обичам и ти си ми необходим, Андрес. Андрей! Андрей! Ало! Ало! Какво стане? Току-що ми се обади Андрес. Каза ми, че ще остане да живее в Съединените щати. И на всичкото отгоре хлопна телефона, сякаш не иска повече да ме вижда. Не, ти си полудяла. И още полуте доктор, който ти е предписал хапчета за ослабване. Каква повече диета ти е необходима след уроците по балет в школата? Това е абсурд. А сега, като заговорихме за балет, кажи какво стана за видеото, което ти подари баща ти. Нямам представа къде е. А, не ти вярвам. Сигурно го гледаш сутрин, когато станеш. Нали? Кажи. Скъпи, почакай, съсредоточила съм се. Ей сега. Чуй, Валентина, имам едно въпросче. На теб мъчно ли ти е за баща ти? Не, деца, умната, аз тръгвам. Ай, каква си хубава София с блузката на Валентина. Много добре ти стои. Благодаря, бързам, имам много важна среща. Слушай, какво ти е? И аз бих искала да ми кажеш такива хубави неща, каквито казваш на майка ми. Аз държа, че ако аз си бях сложила най-на блузката, и щеше да кажеш, че съм дебела. Валентина, не мога да повярвам, че се дразниш, защото Куанка не ми казва, че съм хубава. Не, не за това. И когато го питам за мнението му за нещо, отдалече получавам такива похвали. О, не. И аз по-добре да вървя. Добре, чао. Какво ти става, Валентина? По цял ден съм с теб. Казвам ти, че си божествена. Какъв е проблема? Не разбирам. Ти не ме обичаш вече. Кой е казал това? Кой го е казал? Ай, Валентина. Валентина. Трябва да си вървя вече, защото съм се разбрал с моето бабче да се видим. Трябваше да й купя нещо за тортата, но не го намерих в супермаркета. Закъснявам вече с цял час. Освен това, трябва да се срещна с Мануела. И с Мануела ли ще отидеш у баба си? Не, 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 аз само исках. Какво е време се сети да дойдеш? Как можа чак сега да ме донесеш покупките? Любов моя, нали знаеш, че не обичам да готвя по нуждите? Забавих се, защото учихме химия с Валентина от тях. Спокойно, ти си моята любима мама и аз ти донесох всичко. Единствената химия, която аз вярвам, е химията на човеците. Напълно съм съгласен.
Аделайда? Я ми кажи нещо. Има ли хора без химия? Мира. Всички хора имат химия. Но при някои тя е извадена на показ. Как така? Например, моята съседка. Прилича на сярна киселина. Горчива старица, която само крещи по цял ден. Аз... Да не видя, нямам никаква химия по отношение на мъжете. Сериозно. Много сериозно. Скъпа Мануела, най-после имам възможност да ти пиша. Моят живот тук става все по-напрегнат. По литература ми е много трудно. По цял ден уча. С едни приятели сформирахме група за изследване на действителността в Колумбия. Ама че идея, за да не сме толкова откъснати от дома. Много ми липсваш. Понякога ми се ще да си тук, защото знае, че би ти харесало това, което правим. Често си спомням какъв декември прекарах с вас и с теб специално. Целувки, Педро. Пиши ми, надявам се, че не си ме забравил. Внимавай, летиш като балон. Мисля, че вие мъжете умеете да оцелвате слабото място на жените. Представи си, точно сега Педро ми пише писмо в момента, когато се чувствам толкова самотна. Между другото, Андрес решил да остане завинаги в САЩ. Мария Хосе е бясна. Да. Да се справи. Да, типично за вас. Аз не разбирам как вие мъжете можете да бъдете толкова нахални, а ние жените винаги да бъдем жертва. Заради вас. Не всички са такива, Мануела. Каква изненада! Да те заваря тук толкова рано, скъпа моя. Толкова се радвам, че си си вкъщи. А тази Библия? Отгътни. Това е едно специално луксозно издание на отец Хоакин. Използва я за работата с младежите. Той е толкова отдаден на работата с тях. Какво ти се е случило? Мамо, ти мислиш ли, че любовта е нещо важно? Дъщеричката ми, на какво се дължи този въпрос? Според мен не съществува. Момичето ми, как можеш да кажеш подобно нещо? Не си ли разбрала как се обичаме ние с баща ти? Да, разбира се, но то е различно. По света има много егоисти, които могат да наранят човек, да му кажат лъжи и нищо да не ги интересува. Защо си толкова песимистично настроена, Мария Хосе? Какво става, детето ми? Нищо. Да, да. Нещо трябва да ти се е случило, за да си такава. Какво стана, разкажи ми. Няма смисъл да обичаш, когато няма взаимност. Един я обича и чака като глупа. Мечтае, прави планове за бъдещето. Това е ужасно. Много интересно. И на мен също ми писа. Дано бързо да мине изпита по математика, за да приключи това мъчение. Хайде да направим нещо. Да идем да си купим чипси или шоколади и да не седим тук като глупаци. Успокой се вече. Дишай, седни за малко. Какво ти става? Хуан Камило. А Педро продължава ли с Адриана? Да, удовлюбени са. Живеят заедно. Кой знае дали ще си дойдат за ваканцията? Педро е голям баровец. Изпрати ми на ей такава снимка с приятелката си. Много е хубава. Много красива жена. Значи няма да се върне. Едва ли. Тук е много скучно. Ще ида да хапна нещо в кафето. Ще ме придружите ли? Не, чак на другия край на училището. А какво стана с твоята диета, Валентина? Хич не ме интересува. Искам да ям нещо. Скучно ми е да седя тук и да вегетирам. Моля те, лъс мен за компания. Добре, отивам сама. Все проблеми. Ай, ке карна. Съдба. Сякаш моята риса е да бъда винаги сама. Не знам защо се прави толкова иллюзии по отношение на брат. Защо? Какви иллюзии? Ами мислех си, че за него е било от значение онова, което се случи през декември. А освен всичко ми прати това хубаво писмо. Колко съм глупава. Струва ми се, че Валентина повторява. Много съм загрижен.
Ти защо си такъв? Никога не ми обръщаш внимание, когато говориш с теб. Не ли виждаш каква е? Не е само заради изпита по математика, нито заради диетата. По всяко време иска да се мотаем все заедно нагоре-надолу и все една неуверена. Не знам каква е тази параноя. Аз мисля, че за нея беше тежка разделата с баща й. Тя дори не си е дала сметка колко много я засяга това положение. Мария Хосе, след време ще разбереш, че Андрес не е единственият мъж на света. Да, много са званите, но малко избраните. Не искам вече нищо да знам нито за мъжете, нито за любовта. Не ме интересува нищо. Не бъди такава песимистка. Сега какво, да не почнеш да четеш Библията? А защо не? Децата човек може да изчете толкова страници. Това ми дава спокойствие и ме кара да забравя Андрес. Близо до нас има една група, наречена Думът на слънцето. Когато минавам оттам, ги виждам да пеят и да се молят. И това е близо до вашата къща? На две преки. Защо? От любопитство. Ти някога чела ли си Библията? Досадно ми е. Не виждаш ли колко ситни са тези букви? Какво има? Защо ни идва учителката по математика? Какво ти става? Ковки ми е. Нощта спах лошо и сега ми е нервно. Знае, това е от уния хапчета. Но има ефект, погледни. Не, намирам те бледа, знаеш ли? Ейде, освен че са ми грозни. Нищо такова не съм казал. Какво става сега? Не издържам повече. Какво е на Валентина? Скапала се, предаде си работата само след 10 минути. Защо не отидеш да видиш? Може би е зле. Отивай. Отивам, почакай. Няма, аз ще е така. Чули? Тази тревичка е добра за хората и вашата ви успокои. Какво се е случило? Представи си. Кучето на съседката лая през цялата нощ и ги изнерви. Вашият внук Педро ми писа. Хич не ми споменава и за този неблагодарник. Аз обичам Камило. Той се грижи за мен. Той е едно неповторимо дете. Педро също? Не, различни са. Аз имах роман с него. През ваканцията. Представям си колко си страдала. А как разбрахте? Сетих се. Мошеникът Хуан Камило, естествено. Не, Камило не обича да се меси в чуждите работи. На Педро му харесва свободата. Не иска да се обвързва. Кажи на Камило да дойде. Хайде, и да ми помогне да разместим мебелите. Да ги местите ли? Аз намирам, че така са добре. Не. Скучно ми е да гледам все един и същи пейзаж. Не мислиш ли, че човек трябва да търси изненадите, да прави промени? Здравей, мамо! Здравей, моето момиче! Каква е тази усмивка? Не можеш да си представиш, току-що изживях най-чудесното си преживяване. Да, и какво направи? Виж, хората пеят, държат се за ръце, молят се заедно. Аз се почувствах така добре в тяхното обкръжение, като сред семейството си. Освен това се запознах с Рафаел, който е страхотен. Не можеш да си представиш. Хайде. Оле, нищо не разбирам. Да седнем и да ми разкажеш. Къде си била? Хайде, миличка. Бях на едно място, което се нарича Думът на слънцето. Там всички четат Библията и понякога от тази голяма вяра изпадат в транс. Толкова е впечатляващо, че на мен ми настръхна кожата. Ах, детето ми, аз като че съм много глупава, нищо не разбирам. Разкажи ми всичко от начало и по-бавничко. Това е една божествена къща, близо до Валентинини. След като свърши сбирката, до мен се доближи Рафаел и ме попита дали ще продължавам да идвам. Каза ми да не се притеснявам и че това е моя дом. Домът на слънцето? Това да не е нещо като религиозна общност? Какво практикуват? Какво ядат? В какво вярват? Ами това е едно братство. Всеки месец трябва да даваме процент от нашите доходи. То е доброволно, но... Да.
Като че ли съм чувала преди за него и познавам някои хора, които пропаднаха. Не е ли по-добре да поговорим с отец Хоакин? Не. Не разбирам как до сега не съм знаела, че това съществува. Аз не познавах Библията, любовта към ближните, славата на Исус. Не можеш да си представиш как се чувства човек, когато излиза оттам. Все едно, че останалия свят не съществува. И ти смяташ да продължаваш да ходиш там. Ами, как да ти кажа? Сякаш дойде някаква светлина в моя живот. И при това отидах съвсем случайно. Виж как се чувствам още след първия път. А като отида още 5-6 пъти, значи няма да ходиш в школата. Не, как ми тежи от снощи. Как може да им дойде ум да слажат уроците от 7, не разбирам. Странно ми е, че говориш така. Ти, която си влюбена в тази школа. Не се отказа дори когато те бяха наказали в училище. Ей, няма да стане нищо, ако отсъствам един ден. Защо не си признаеш, че не се чувстваш добре заради баща си? Мануела, моля те, не ми се прави на психоложка. Добре ми дай вода, че устата ми е пресъхнала. Виж, цялата съм в пот. Много ми е тъпо. Защо ти е тъпо? Скарах се с Хуан Камило. Ужасно. Не знам какво става с мен. Много ми е мъчно. Днес за първи път не ми се искаше да продължавам. Не ти ли се е случвало понякога да се умориш и да зарежеш всичко? Край. Мога ли да ти помогна с нещо? Не. Понякога имам желание да спя няколко месеца, дни или години, докато всичко мине. Валентина, кажи ми, майка ти знае ли какво става с тебе? Че вземаш хапчета и всичките останали неща? Не. Ако ѝ разкажа, че вземам хапчета, ще ѝ се стори смешно. Ако ѝ разкажа, че се чувствам потисната, ще обвини за това баща ми. Мария Хосе, защо си толкова унесена сега? Защото чета Библията. А на теб какво ти пука? И ще продава свещи ли? Можеш да ми се подиграваш колкото си искаш. Сбъркани сте вие, не аз. По-добре чуй какво се казва тук. Не отивай да женеш на чужда нива, нито се отдалечавай от тук. Върви след моите слуги и гледай в чия нива женат. Върви след тях. Опитай се да разбереш. Господин Макензи, аз не мисля, че молитвата в колежа трябва да бъде пожелание. Всички трябва да отидат. Аз мисля, че има безверни хора, защото не са намерили пътя. Мария Хосе, знаеш, че политиката на колежията зачита убежденията и начинът на мислене на учениците. Да, господин, аз бях съгласна с това преди, но сега ми се струва, че не е правилно. Вижте, в Дома на Слънцето дойдоха много хора, които мислеха, че техният живот е безмислен, безпътен, а там намериха отворени вратите към Христос. Аз каня всички вас, особено тези, които са объркани, да отидат. Много е лесно да си объркан в такъв свят като нашия. Разберете ме. Какво представлява този Дом на Слънцето, Мария Хосе? Вие трябва да разберете, че има неща, които не се виждат от пръв поглед. Ето Библията казва, че това, което е ценно за хората, е неугодно за Бога. Това е една голяма истина. Щом човек я научи, тя променя живота му. Хубаво. Свещеникът все пак ще чакам тези, които искат да отидат на службата. Другите могат да останат да учат тук, в библиотеката или да правят каквото пожелаят. Извинете. Мария Хосе. Какво? Да не ми кажеш, че след тази работа с Дома на Слънцето и всичко останало, с което си се захванала, няма ли беше вече в клуба? Разбира се, че ще идвам. Това е мое задължение и аз няма да се откажа от него. Хайде да отидем на службата. Тръгвай. Вие трябва да разберете, че светът се е превърнал в Вавилон. Така както е казано в Апокалипсиса. Чакайте, моля ви, не си отивайте.
Каня всички вас да идете в Дома на Слънцето. Това е място за размисъл и за среща със самия себе си и останалите хора. Идете, ще видите, че е много хубаво място. Какво безобразие, този свят се е побъркал да си вървим? Не дейте, моля ви, наистина трябва да идете. Не знаете само какви хора има там, какъв душевен мир. Един момент, какво правиш? Чакай, да не искаш да превърнеш дупката в филиал на Дома на Слънцето? Ти не разбираш каква е моята мисия. Виж какво, ако продължаваш така, ще изгубим клиентите си. Те идват тук, за да хапнат на спокойствие, не да слушат проповеди. Освен това, намирам за голямо неуважение към тях твоя стремеж на сила да им втълпиш вярванията си. Никак не ми харесва твоя тон. И ако това продължава и ти не ме оставиш да говоря това, което наистина чувствам, ще сложа край на нашето съдружие. Не дей така. Не всички искат да бъдат като теб, Мария Хосе. Освен това, не можеш да ги нападаш по този начин. Хулио, ти чувал ли си за търговците в храма? Не, не съм. Но знам, че не можем да не си гледаме работата и да мислим за други неща. Аз не искам това място да се превърне в пещерата на разбойниците. Ясно ли е? Ще се превърне именно в пещерата на разбойниците, ако продължаваме така. Седнете, заповядайте. Много мило от ваша страна. Господин Макензи, дойдох веднага, щом разбрах, че сте искали да ме видите, за да поговорим за моята дъщеря. Да, да, искам да говоря с вас за Мария Хосе. Мисля, че тя преживява много деликатен момент. Имате предвид нейните религиозни наклонности ли? Горе-долу това. Вижте, тя по цял ден чете Библията. Затваря се в тоалетните. Преди беше много общителна със своите другари, а сега се е самоизолирала. Нените изказвания стават все по-радикални. Струва ми се, че вече я избива на фанатизъм. Боже мой! Я върнете дивана на там! Пак ли? Ами точно там стои най-добре! Какво ви става? Да не кажете, че вече сте се уморили. Вижте ме, аз съм с 65 години на гърба си. О, не. Аз не знаех как издържат. Никога не съм преставала да се трудя. Както физически, така и умствено. Добре, добре. Кажи ми кога пак ще разместиш мебелите си, за да не ме изненадаш пак както днес. Спокойно, любов моя. Ще те предупредя. Добре. А къде да сложим колелото? Още не съм решила. Не знам къде ще е най-добре. Дали в хола, в студиото или в моята стая. Хайде тук, при картата на Колумбия. Имам нужда от повечко място за моите упражнения. Добре, господин Макензи. Аз зная, че Мария Хосе е едно уродно весено момиче, може би сега преминава през нормален за нейната възраст етап. Да, наистина това е модерно напоследък. Не ли виждате как се разпространяват сектите и колко ясновидци се навъдиха? Струва ми се, а това ме безпокои, че мъката и самотата на хората се е превърнала в изключително доходен бизнес за тях, нали? Да, така е. Не знам, струва ми се, че Мария Хосе е добре, само на моменти е малко тъжна. Но след това, което вие ми казахте, ще обръщам много по-голямо внимание, защото и мен ме безпокои едно нещо. Едно е да си вярваш, а съвсем друго да се оставиш да те обсебят тези секти. Да, промяната у Мария Хосе стана толкова бързо, сякаш за момент. Като някакъв скок, струва ми се, че трябва да има причина за това. Имам усещането, че тя търси нещо, което и липсва, което е загубила. Не знам точно какво. Сигурно, за това посещава нова, как се казваше, нова братство. За това е толкова странно. Как сте, господин Макензи? Добре. Мамо, казаха ми, че си тук. Да, скъпа. Дойдох да поговоря с господин Макензи, но свършихме. Извинете ме. Позволете да ви придружа. Благодаря. А какво стана с вашата колекция от карти? Спомняш ли си за унази най-старата, която ми подари дядо ти? Бях я загубила, но я намерих. Не зная как на моята баба нещата и се губят от известно време, а после отново се появяват. Как става това, не знам. Подай ми очилата. Тази карта е на два века.
Колко ви харесват картите на вас? Не разбирам защо. Аз ги намирам всичките еднакви. Как можеш да говориш така? Ако сравниш тази карта с една от сегашните, ще видиш, че имат еднаква изходна точка, но после започват тези толкова различни мрежички, които се разбъркват, разбъркват, така както са разбъркани всички неща от живота. Както чертите на ръката? Да. Виж. Картата е като дланта на ръката. Като гледа нейните линии човек, може да си представи нейните трагедии, радости и пътища, които трябва да бъдат изминати. Вие как се справяте сама с живота толкова години вече? Ще ти дам аз отговора. Тя има рецепта за вечната младост, която се намира в кухнята. Изгоря ми сладкиша. Какъв сладкиш? Така наистина е трудно. Аз не бих могла да издържа толкова години без мъж до себе си. Тя се занимава с толкова неща, че вече дори не си спомня, че живее сама. С изключение на шайката от запад. Чули я? И какво? Аз пък съм се запритеснявала за Педро и че ще остана сама и за разни други глупости. Мами! Мамо! Върнах се! Да. Здравей! Здравей! Откъде идваш? От сладкарницата. Разкажи ми какво ти каза господин Макензи. Защо ти извика в училището? Не се безпокой, не е нищо сериозно. Искаш само да поговори с мен, защото малко е разтревожен от твоето поведение. Защо всички осъждат това, което правя? Щом като аз, когато излизам от дома на слънцето, се чувствам като в друг свят, както казва брат Рафаел, в един свят населен от демони, злосторници и опасни птици. Господи, Боже мой! Мария Хосе, за какво говориш? Не мога да разбера защо в това братство намирам толкова любов и толкова прекрасни хора, а тук навсякъде срещам само омраза. Не, скъпи, това не е точно така. Как да не е? Та грехът е навсякъде. Не разбираш ли, мама? Знаеш ли защо ти не поканиш и мен, скъпа? Аз също искам да отида в къщата на слънцето и то с удоволствие. Разбира се, мамо. Дверите Господни са широко отворени за всички. Защо не и за теб? Добре. Не, дойдох, защото усещам, че нещо ми се изплъзва от ръцете. Не знам какво точно е. Чувствам се доста потисната. Много тъжна. Не знае. Моите приятели ми казват, че било, защото баща ми ни напусна. А ти какво мислиш по този въпрос? Аз не бива да го обвинявам. Баща ми се държеше добре с мен. Много ме заболя, че си отиде, но нищо не мога да направя. Тогава ли реши да започнеш диетата с хапчетата? Вас не ли се е случвало? Сутрин като станете да се погледнете в огледалото и да ви се стори, че сте ужасни, че не струвате кухната пара, че е по-добре да не сте се раждали. Не знам. Така се почувствах след като... След какво? След като Хуан Камило и Мануела, една приятелка от училището, ми казаха, че съм дебела. Тогава ми стана много мъчно, защото почувствах, че освен баща си мога да загубя и Хуан Камило. И? Не знам защо ми е такъв късметът. Защо моите родители не могат да се обичат и разбират и да живеят заедно? Защото ако си отиде, когато най-много го обичах и най-голяма нужда имах от него, когато дойде в училището, не знае как можах да го изгоня, да му кажа да се върви. И всичко това след като толкова си бях мечтала той да е до мен, да ме успокоява. Не знаю, почувствах се жесток. Здравей! Какво? Мария Хосе, изслушай ме, моля те. Ние искаме да бъдем откровени с теб. Искаме да ти кажем, че животът не е само непрекъснато четене на Библията и ходене в дума на слънцето.
Освен това, ти като че ли си решила да замениш Андрес някакъв света му Рафаел? Нали така се казваш? Добре де, с един тип, когато не познаваме, не знаем дори какво представлява, каква роля играе. Нищичко! Няма ли да проумееш, че си се напъхала в секта? Виж какво, Рафаел не си играе с никого. Той е достоен за уважение човек. И не дай да говориш за неща, които не знаеш, моля те. А ти като по цял ден се занимаваш само с мъжете и ти си иска, не знам си какви неща да правиш с тях. Аз казвам ли ти нещо? Аз не съм длъжна да бъда като теб. Хайде, обясни ми, какво искам да правя с тях? Момент, не дай да си сплъзваш, ти не можеш така да съдиш за хората. Виша ти нея. Излиза, че според Мария Хосе нашият живот е ужасен, объркан и безпътен. Така ли си мисли за нас? Ами погледни се, ти си съвсем сам. Валентина и Хуанка Милум си мислят, че живота това е сексът. Валентина пие онези хапчета за ослабване, като че ли най-важното е тялото, а не душата. Душата обаче е най-важното. Да ме извиняваш, Мария Хосе, но аз до сега секс не съм правил. Нали така, Хулито? Добре, смейте се, подигравайте ми се колкото си искате. Знаете, че аз не искам вече да бъда с вас. Уморих се да слушам какво трябва, какво не трябва да правя. Единственото нещо, което търся, е щастието. А доколкото виждам, вас това не ви интересува. Добре, но това си е ваш проблем. Заблудените сте вие, а не аз. Един ден ще разберете, че аз съм правата и ще поосмислите всичко. Амин. Мили Боже. Хайде, тръгваме, Емануела. Не, аз оставам. Сега остава да станеш монахиня. Трябва да ти позная нещо. Ако не беше си втълпила през ваканцията част използвам и да искаш всичко или нищо, щеше да бъде различно. Но така се подредиха нещата. Може би трябва да бъдеш не толкова обсебваща, Мануела. Започнах да си мисля, че никой не ме обича. Дори и баща ти ли? Как така? И баща ми, да. Нали го изгоних? Точно когато бяхме започнали да градим нещо. Да възкресяваме една обич, която аз мислех, че не съществува вече. Не трябваше да правя това. Да, вярно е, той се отнесе лошо с майка ми, но аз не трябваше да постъпвам така с него. А после какво стана? Освен, че започнах диетата, усетих непреодолимо желание да бъда винаги до Хуан Камило. Залепих се като гербова марка за него. Много ме беше страх да не го загубя. Но какво общо има това с баща ми? Ти как мислиш? Погледни всичко, като че ли се обострило, когато той си отишъл. Чувствала си се недоволна от самата себе си, диетата. Ако помоля за една услуга, ще се обидите ли? Не. Гледайте ми на ръка. Ти знаеш, че правя това само в изключителни случаи. Какво става с теб? Не зная. Не зная. Аз винаги съм била толкова активна, така изпълнена с идеи. Педро... Педро ми забади и ми каза, че може би няма да се върне в Колумбия и повярвайте ми, чувствам се толкова тъжна и самотна. Вие си имате вашите рибки, книги, музика и си живеете спокойно. Кой знае какво има вътре в душичката ти, че така си се задръстила? Много ме е страх. Да не остана стара мама. Господи, толкова млада и хубава момиче да говори такива неща. Разкажи ми, какво друго правиш, освен че ходиш на училище? Знам ли? Чета, слушам музика. Огорчавам си живота с такива неща като Педро. Тъгувам за един мъж. Не е за вярване. При толкова неща постигнати до сега, включително и през този век, които облагодетелстват жените,
Да има още жени, дори девойки като тебе, които мислят, че любовта е всичко. Абсолютно всичко на този свят. Какво става с другите неща? Целите, идеалите, амбициите на жените. Има толкова неща за изживяване и за правене. Винаги ли пиете бренди, когато гледате? О, да. Така се изострят сетивата. Не, Мария, Гузе, много ми е мъчно за теб. Този дом на слънцето ли там, как се казваше, не ми хареса. Видя ми се отвратително място. Не искам да ходиш на такова ужасно място. А ония хора как се молеха, как пееха, как се гърчеха като черви. Що за танце това? Но, мамо, по този начин ние усещаме радостта от това, че сме живи, че сме се съединили с Христос. А този брат Рафаел, пасторът, той си мисли, че е най-малкото въплъщение на Свети Петър или на Свети Павел. Сигурно накрая ще започне да разправя, че и самия Христос. Не, и пак не. Това не е за тебе, скъпото ми дете. Не мога да повярвам, че ти ми казваш тези думи. Мислих си, че си вярваща и че не си безверница като приятелите ми. Наистина, съм много разтревожена за теб, Мария Хосе. Любов моя. Аз не искам да се връщаш повече на това място. Не разбираш ли? Онези хора са болни. Патология е това. Ти знаеш, че аз повече не искам да бъда с приятелите си от училище. Те ми влияят зле. Както казва Рафаел, най-лошия грях на света е високомерието, а те са такива. Но ти не си като тях. Боже мой! Успокой се. Нищо лошо няма да стане. Скъпото ми момиченце, помисли си добре. Нима ние с баща ти сме виновни. Какво лошо сме ти направили? Да не би с теб да става нещо, а ти не искаш да ни кажеш. Лошо ли се отнасяме с теб? Лоши родители ли сме? Защо говориш такива неща? Защото не разбирам какво става в твоята главица. Хайде да видим. Много самотна ли се чувстваш? Нима мислиш, че най-добрите ти приятели са се превърнали в пречка за теб? Кажи. Тук чета, че на теб не ти харесват хората, които не правят онова, което ти искаш. А ти трябва да се промениш, защото така може и да се провалиш. Добродетелите могат да се превърнат в дефекти. Какво друго е написано? Много пъти съм ти казвала, че ръцете са като картите. По тях има много пътища. Я да видим ти, кой от тях ще избереш, за да излезеш от този лабиринт. А какво пише за любовта? Тя може да се появи по всяко време. Най-важното е твоят вътрешен живот да е богат и да го култивираш. То е най-доброто средство срещу тъгата и самотата. А вие не тъгувате ли по вашия съпруг? Тази година се навършиха 25 години от смъртта му. С всеки изминат ден се чувствам все по-самотна. Мисля за него. Липсва ми. Бих искала да е до мен, за да му разкажа толкова неща. Да му кажа какво мисля. Какво правя, но... Такъв е живота. Едни си отиват, други остават. А духът си остава най-голямото богатство на хората. Колко ми е хубаво да ви слушам. Всички същества идват на Земята с определена мисия. И това е линията на живота. Но тя може да бъде променена. Могат да я променят и да променят цялата тази бъркотия. Говорихме надълго с майка ти и Мария Хосе. Разтревожена е. Разказа ми за впечатленията си от Думът на слънцето. Така ли се казваше?
А всичко това има ли нещо общо с Андрес? Той ми се обади, за да ми каже, че остава да живее в Съединените щати и че няма да се връща. И аз вече не мога да вярвам повече на никого. А в Домът на Слънцето се чувствам добре. Хубаво. А какво ще правиш с всички тези хора, които те обичат? Например, твоите родители, приятелите ти от училище, учителите ти, господин Маккензи. Например, какво ще правиш с господин Маккензи? Вижте какво, аз не искам да давам сметка на никого. Не искам никой да ми се чувства за това, че съм останала сама. Тогава какво предпочиташ да бъдеш сама? Мен вече не ме интересуват мъжете. Предпочитам да си живея спокойничко, да никой да не може повече да ме нарани. И там, в братството, при Рафаел се чувствам добре. Там не съм самотна. Освен това, никой не се меси в живота ми. И това там е норма на поведение. Ще ми позволиш ли да ти кажа едно нещо? Човек не може да си играе с тези неща. Отначало ги използва, защото някой си отишъл или някой го е изоставил, защото е самотен. Но после всичко това се превръща в проблем, защото тези неща започват да се обръщат срещу човек, той става краен. Дори фанатик, човек си мисли, че в света има добри и лоши хора. И вярва, че добрите са онези от братството, които се молят, а лошите са хората от улицата, които причиняват злини на останалите. Просто не искам един ден да прогледнеш и да видиш, че нещата стоят точно обратното. Не исках повече загуби в живота си. Затова се държах така с Хуан Камило, старах се да го задържа. Страхувах се да не си отиде и все за това си мислих през последните дни. А диетата защо я започна? Не зная, може би защото имах усещането за вина и я прехвърлих върху Хуан Камило. Какво чувстваше, че става с твоята любов? Имаш ли вътрешни угризения? Трябва да приема, че моят баща има своите дефекти и достоинства. Че си отишъл и аз няма да мога да го видя скоро. И че не мога да променя нещата. Усещам, че не трябва да се виня за това, че той ни напусна. Такъв е животът, който ми се е паднал и аз не бива да си правя иллюзии. Но понякога чувствам някаква празнина, която бих могла да запълня някой ден с нещо. Виж какво, Мария Хосе, струва ми се, върхът на безобразието е да кажеш на Хуан Камило, че ние се интересуваме само от секс, че сме празни кухи хора и не знам какво си още. Но да знаеш, че поне се прекарваме много по-добре от теб. Да, знам, Валентина, че това беше неблагоразумно от моя страна. То е защото бях обидена, че той ми се подиграва. Извинявай, моля ти се. Всичко това е много странно. Първо се скарваш с родителите си, че не ти разрешава да излизаш с Андрес, после се захващаш с дупката, накрая ставаш три пъти по-религиозна от всички. На теб ти се струва, че аз съм голяма фарисейка, нали? Искаш ли да знаеш истината за нашата дяволска връзка? Ние се опитвахме да разрушим вътрешните си бариери. Да се освободим, да изгоним бръмбарите от главата си. А ти какво си мислиш? Ако не беше така за 5 минути, бихме се отекчили един от друг. Но какви вътрешни бариери можете да имате вие? Ами такива, например, като да престане човек да мисли, че приятелите му са атеисти, че всички хора са лоши, че в живота има само една любов. Моля те, Мария Хосе, забрави вече с Андрес. Служи точка, край. Забрави, че си го познавам. Стига. Не знам. Много е трудно. Защо ме питаш? Не знам какво ще стане. Как така не знаеш, момичето ми? Не искам да стигам до крайности и да ти забранявам да ходиш там. Ти обеща, че ще се държиш като сериозен човек, а сега заемеш позицията на незряло дете и безотговорно. Ти знаеш ли, че Андрес няма да се върне? Какво? Андрес няма да се върне. Какъв късмет? Това е най-доброто, което може да ти се случи. Дано този фуклюк пусне корни там и никога не се върне. Откровенно казано на мен, той никога не ми е харесвал. Тогава, кой би бил идеалният мъж за мен според теб, мама? Ами, за теб идеален мъж би бил онзи, който ще те закриля, ще те клези, ще те обича и пази. Значи, горе-долу един като Ричард.
Не, точно като Ричард. Някой, който да бъде нещо средно между двамата. Бедният Ричард, не че той не ми допада. Добро момче, но се чувства малко неуверен пред теб и се опитва да се хареса на нас, като се надява така да завоюва теб. Това е лоша практика. Абсолютно лоша атака. Не ми харесва. А ти защо до сега не си ми казала това? Защото никога не си ме питала. Нали си толкова дискретна по отношение на личния си живот? Я ми кажи, нали няма да ходиш повече в онзи дом на слънцето? Ами, не знам. Може би. Ако ми обещаеш, че ще продължаваш да ми приказваш все така за мъжете. Да, не, ще ти разказвам всичко, което пожелаеш. Приказки от 1001 нощ, за колбои, за червената шапчица, за всичко. Само ми обещай, че няма да ходиш вече в онзи дом на лудите. Добре де, хайде започвай да разказваш. Превод Иглика Терзиева, редактор Евгения Стайнова, видеооператор Вили Тайкова, тон-режисьор Румяна Гонинска. Текста четоха артистите Венета Зюмбюлева, Силвия Русинова, Ани Петрова, Живка Донева, Александър Воронов, Илиан Пенев, Даниел Цочев. Le siento respirar, pienso que sigue aquí. Ni la distancia enorme puede dividir dos corazones sin solo latir. Quizás si tú piensas en mí, si a nadie...